всички мокри парцали, където се правят на мъже само на лайфове. Но ако им тръгне някой, горко им, тежко им, това са едни палячовци, едни въздухари, където се правят на мъже и псуват малки деца. Мъже сме само по телефоните, това са мъжки проститутки, където седят в колата и чакат пред един пулт мокрия парцал да им изкарат пари, а не тръгват на мъж гърди в гърди. Но ако им тръгне някой, ще запалят асфалта от страх. Истинският мъж е този, който изкарва пари с труд и пот, с мръсни ръце. Мъже сме само по телефоните, това са мъжки проститутки, където седят в колата и чакат пред един пулт мокрия парцал да им изкара пари, а не като тези мокри парцали, като това перално помещение, където се правят само на мъже по телефоните и псуват деца. Но пипали някой дървото и ги гони, почват да бягат, толкова са страхливи, а пък се правят насмели. Псуват по лайфове, качват снимки, това са палячовци! Така ще си останете, колите ще седите и до някой пулт ще чакате и ще пазите миризливата риба да не ви я отнемат. Палячовци, в колите ще си седите, миризливата риба ще си пазите.